И добре, мога да започваме. Дошли сте да послушате малко за хардуер. За мен тая лекция трябва да е първата лекция, която ви се води на компютърни архитектури, не който е от FMI. Но както знаем в курса по КАРХ, повечето хора трябва просто да разпърват окуми, без значение какво пише там. Случаят тук е малко по-различен. Така. Кой съм аз, за хората, които не ме познават? Аз съм главен системен архитект на SiteGround, работя в фирмата от 10 години. Занимавам се с системна администрация от 96-та насам, съответно пипал съм тук там някакви неща. И също организирам, помагам да се случи OpenFest, BG Pearl Workshop-ите, LookBG и разни други по-малки семинари. Освен това, свободното време, когато имам възможност, водя тук в FMI и в софтуни курсове по мрежова сигурност и Linux системна администрация. Така, сега, защо ще говоря за това нещо? Защото преди около месец имаше два виновника, които ме накараха аз да се сгубя нова машина. И първо ще се върна и тук е така. Преди 12-13 години първата ми работа в София беше да сгубявам компютри в една фирма. Системен асемблатор, му викаха тогава. Тогава разбирах какво е процесор, какво е RAM, не знаех какво има на дъното и така нататък. Не ми се беше случвало скоро да си правя машина. Значи, последната машина, която правих преди текущата ми, беше преди 7 години. За последно си изгубявах някаква машина, като даже по-голямата част от изборен хардуер го направи брат ми. Аз давах и ни пари. Така, този път обаче реших, че е крайно време да си взема хардуер, истинска десктоп машина за вкъщи и да си взема малко... Не бях ограничен от към финансите, тъй като е подарък от жена ми. Съответно, семейството каза, че може да си вземем компютър, без да дефинираме цифра. Което беше интересен казус също. И оттам почва един месец борба. И сега защо един месец борба? Защото тия тъпи хора изкараха един нов процесор, Ryzen, който се оказа по-ефтиничък такъв и Intel преди още AMD да обявят цена, свалиха с 100 евро цената на някои от десктоп процесорите си. И аз, да не взема да изтървя промоцията, цък на Amazon и веднага поръчах най-хубавото i7, което имаше. Много хубаво! Сега какво ще правим? Да си вземем дъно, всичко. Второто нещо, жена ми, както казах, ми позволи да си взема машина и то е доста мощна машина, без да дефинира лимит, което беше много хубаво. Не, лоша договорка от нейна страна, но много за мен. И така, защо ще водя тази лекция? Защото много често ми се е случвало да се запознаеш човек, завършил FMI и технически университет. И познайте, като го питам, ти някога сгубявал ли си компютър и той ми казва не. И аз сега тук, кой е сгубявал компютър? Ще запусна тази лекция. Тя е точно Basics, това си беше написано. Така, оказа се, че много хора не са сгубявали компютър, не знаят какво има вътре реално, защото отиват и казват, искам един компютър в магазина. Особено как последно време повечето от нас си купуваме лаптопи, и причината последни 7 години да не си купувам десктоп, беше, че имам достатъчно мощен лаптоп, че да ми се занимава да си билдвам на столна машина. Обаче, тия хора, дето не знаят какво има в машината, са програмисти, са системни администратори. Не дай си Боже да ви се падне такъв. И тези хора казват, че разбират компютъра, реално не знаят вътре какво има в техния компютър. Идеята на тази лекция беше основно да ви запозная с хардуера, който има вътре, какво трябва да имате предвид, когато си избирате самия хардуер, защото не всеки знае, че тия неща, които са изписани на слайда, трябва да ги имате вътре в компютъра, по принцип, но има някакви разлики между тия девайси. Така. С кое да започнем е интересен казус, когато трябва да си изберете компютър. Повечето хора тръгват да си избират процесор, което за мен е голяма грешка, поради простата причина, че процесора може да е ограничаващ фактор, но най-голямото ограничение ви е дънната платка. В дънната платка имате ограничение на какво може да сложите в този компютър, какъв процесор, каква RAM, колко контролера, колко хард диска. Тези всичките ограничения са на дънната платка, не са ви процесора. Да, процесора ще ви ограничи от към перформанс, но няма да ви ограничи от към какво може да сложите на този компютър. Съответно, най-важният въпрос за вас, когато започнете да си билдвате компютър е каква дънна платка да си избера.
Сега тук нямам за идея да си обясняваме какво е PCI Express Lane, какво е по 4 Lane, по 8, по 16, QPI и разни други такива неща. Тях ще ги пропуснем. Който искаш, седне да си прочете малко допълнително. Мислих да ви донеса една 5-6 дебели книжки тук, да ви покажа какво трябва да знаете за компютърни архитектури, за да не ви плаша много. Плюс това е доста скучна литература, искам да ви кажа. Да реших, че няма нужда да ви нося тия книги, пък тежат. Така, от кого може да си вземете дънна платка? Аз не съм изброил всички възможни производители, но това са част от производителите, от които може да си вземете дъно. Като тия са най-известните, поне за мен. Аз друг известен такъв, дед да го няма тук, не се сещам. Освен това, примерно е тоя EVGA, нещо новичко за мен беше, сега като си избирах машината, за първ път ги видях, аз си мисля, че това е... Едно време това беше тип монитор. Изключително изненадан бях, когато разбрах, че тия хора правят доста неща като хардуер. Така, основните, когато говорим за high-end дъна, са Gigabyte ASUS. Това са ви high-end дъната и най-скъпите неща, които може да намерите, са там. Само че тези хора пък от друга страна не правят, като най-големите в бранша, се ограничават до какво ще сложат в техните си машини. Съответно, понякога някой от долните брандове определено решава този проблем, като ви добавя повече слотове от нещо, което на вас ви трябва, а пък големите го няма. Последното нещо, което аз планирам, е тия супер микро. Тези се занимават основно с сървърни дъна. Тоест, да си вземете десктоп дъно от тях, много глупо е. Основната причина е, че техните дъна са правени по-скоро за един друг тип кутии, които ще видим по-нататък. И така, избирате си някакъв бранд. Аз лично не си избрах бранд, аз имах изисквания към дъното, които изисквания ми дойдоха, защото аз направих грешката и си взех първо процесор. Не помислих малко да си взема дъно. И след малко ще разберете защо съм направил такава тъпа грешка. Така, тия дъна имат чипсети. Няма да си обясняваме чипсетите, всичките възможни варианти на чипсети. Просто ще приемем, че чипсета е нещо, което дефинира как се свързват процесора, паметта и допълнителните ви устройства. Дали е разцепен на North и South Bridge, няма много голямо значение. Важното е, че той ви свързва процесора с RAM-та, с някакви допълнителни карти, които имате, с някаква периферия, която имате. Това е най-важното. Второто важно нещо за чипсета е, че той дефинира реално мощността на вашето дъно. Колкото по-нови е чипсета, толкова по-голям перформанс може да изкарате от това дъно. Тоест, като си вземете по-мощно дъно и си вземете по-маломощен процесор, вие си гарантирате, че след 1-2-3 години, като съберете пари, може да смените само процесора и вие да имате вече най-новата машина отново, без да си смените дъното. Това учудващо все още е възможно. Имаше преди няколко години една ситуация, в която всеки път, когато излезе нов процесор, трябваше да си вземеш ново дъно, защото не пасваха на старите сокети. С малко ще го видим това нещо. Но сега в момента е доста по-стандартизирано и по-лесно. Все още върнахме се обратно 10-15 години назад, когато все още можеш да си взимаш дъно и после различни процесори за него. Така, за какво трябва да гледате на едно дъно? Освен е чипсета, който казахме, че си избирате нещо по-ново, примерно Intel Z270 или 170 и за AMD AP320 или... какви бяха хиксовете? Забравих в момента, ще ви излъжа цифрите. Ще си гугълмете, ще го намерите това нещо. Значи си пил сокета. Първото важно нещо на дъното, това ви казва какъв ще ви бъде процесора, който може да сложите. Имате избор тук. От сега трябва да вземете решение. Ще купуваме AMD или ще купуваме Intel. От тук нататък няма размяна едното към другото. Когато бяха все още 486 машините, нямаше никакъв проблем, нямаше никакво значение да ще вземеш AMD, Citrix или... забравя го с C-то. Няма значение. Или Intel. Може да се сложиш на един и същ сокет, три различни бранда процесори. Сега в момента избираш ли дъно и си стои с този бранд процесори. Това е първото нещо. Второто нещо е, че зависимост от това какъв сокет си вземете, на този сокет могат да се сложат различен тип процесори. С мъничко ще го видим това нещо. Броя memory слотове. Защо това е важно? Защото една банка памет на дъното ви може да бъде примерно 64 гигабайта RAM на една платка. Обаче ако имате само един слот, вие вече сте ограничени до само 64 гигабайта RAM на тази машина.
Ако имате 4 слота, изведнъж вече ние имаме 256 гигабайта, които може да сложим на това дъно. Сега, тук има едни магически неща, след малко като стигаме на процесорите, ще ги установите. Следващото нещо в дъното, което е важно, е разстоянието между процесора и паметта. Физическото разстояние. Очевидно, физическото разстояние трябва да бъде много кратко, за да може процесора бързо да достъпва паметта. Очевидно, това е очевиден факт. Малко очевидният факт е, че когато сложите радиатора на този процесор, той ще виси отгоре върху паметта и когато стигнем до кулинга, това ще го видите. И ако е много малко разстоянието, ще се окаже, че вече сте ограничени до това какъв радиатор може да сложите за вашия процесор. И нещата могат да станат много тарикатски. До момент, в който да се окаже, че вие не можете да си вземете тая хубава рам, дето сте си мислили, поради простата причина, че на нея трябва въздух, за да може да се сложи на височина за радиаторите и имате проблем. Съответно, физическото разстояние между процесора и рамта са доста важни части. Броя PCI Express лейнове, които, PCI Express слотове, които имат това дъно. В днешно време много малко хора слагат повече от 2-3 контролера на дъното си. Ама има някои индивиди като мен, дето могат да боднат съвсем спокойно 5-6 платки на дъното. Съответно, ако искам да имам 5-6 платки, трябва да си мисля за тия слотове, къде ще ги сложа. И след малко ще видите на дъната, има малки трикчета в това отношение. Последното нещо, което хората трябва да гледат, е колко харддиска могат да боднат. Пак, аз съм малко екстрим казус, имам 12 харддиска за моята машина. Докато повечето хора имат 2-3, аз малко съм насъбрал. Така, когато гледаме SATA портовете, дъната могат да имат различни видове връзка към нашите харддискове. Имаме стандартната SATA, имаме M2, имаме U2, имаме SATA Express. След малко ще ги разгледаме тия неща, но в зависимост от това, което ви трябва, трябва да ги гледате тия неща на дъното. И сега, за да може да изберем по-добре дъното, нека разгледаме всяко едно от тия неща по-отделно. Така ще стане по-лесно. И накрая би трябвало сами да стигнете до някакво заключение какво ви трябва на вас. До тук е някакви въпроси, прекъсвайте ме по всяко време, не чакайте, защото аз мога да си говоря, така е до утре. Добре. Така, да. Значи, Intel или AMD. Това е голям казус. Повечето хора имаме любимци, аз съм Intel любимец, няма да лъжа. Нещо, че започнах с AMD, логото. Те просто ме накараха да отида си купя Intel. Може би беше много прибързано решението ми, защото AMD казаха да изкараме нов процесор и аз си казах, котлон еди, кой си не ми трябва. С малко ще разберете, че не е така. И много прибързано го взех, защото според мен AMD новите им процесори имат бенефит, който не е за геймерите, но е за мен. И аз се предсаках. Така, значи, Intel боя, аз, трябва да помисля първо какъв процесор искам да си взема. Значи, Intel имат много добра, много добро разграничение между процесори, които са за сървъри и процесори, които са за десктоп машини. Проблема е, че AMD нямат такова. Това е неприятното нещо. Тоест, AMD имат процесори за сървъри, ама никога не бих си взял за сървър AMD за момента. Не виждам никакъв бенефит от цялата работа, като перформанса на този процесор. Очакваме сега второто полугодие да изкарат нещо по-интересно AMD и да бият Intel. Много добре, наистина го очакваме с нетърпение да видим какво ще изкара там. Но за момента от страна на сървъра няма какво да гледаме при AMD. Разликата при тия процесори е просто колко броя да, колко RAM може да локираме. Ето това нещо може да се види по-лесно на тая табличка и тук е така. Сега, аз не съм изкарал всички процесори на Intel, защото те имат много, много разновидности процесори. Затова хората от Intel са направили този много приятен сайт ARC.Intel.com и всеки, който смята да си купува скоро машина, задължително трябва да се запише този сайт, ако смята да си взима Intelски процесор. Защото там може да намерите нужната информация. И я прегледайте много внимателно. Сега аз оттам съм извадил малко информация, като тук не съм извадил не за всеки един модел. Аз съм, те имат групи процесори. Съм избрал i5 и i7 като десктоп процесорите, на тия две колонки. И E5 и E7 като сървърните процесори. И сега, основните неща, които вие гледате, са обикновено чистотата на този процесор. Примерно, аз съм си взел Intel i7-7700K, който е това, топ 4 и 5 GHz. Хубаво! Обаче, каква е разликата с неговия брат и тук е така от i5 на 4.2? Какъв толкова перформанс ще изкара? В някои бенчове със сигурно ще изкарам някакъв перформанс, а реално няма да бъде супер по-голям.
За мен важната част е тук е така, второто нещо, Бойко, ядра и нишки. Процесорите от много време, откакто AMD откриха технологията, те не че откриха, просто комерциализираха мултикор архитектурата, в един процесор имаме повече от един процесор реално. Всеки един от тия процесори обаче може да има една или две нишки за изпълнение на задача едновременно. Съответно, някои вече могат да имат и повече от две нишки. В случая, примерно на iPad, тези, колкото ядра има, толкова нишки, т.е. по една, за всяко едно ядро, по една нишка. В i7 това не е така, за всяко едно ядро имаме по две нишки. След това отиваме нататък в сървърните, пак за всяко едно ядро имаме по две нишки, както виждате. Така, сега, основната разлика между iPad и i7, както виждаме, е броя ядра. На мен за какво ми е важен това броя ядра? Аз си пускам много виртуални машини и контейнери на моята машина вкъщи. Постоянно се занимавам да пускам някакви неща, да ги убивам и така нататък. И ми трябва да имам възможност да си пускам повече машинки. Съответно, броя ядра е много важен за мен. И ето там аз греших, защото AMD пуснаха двойно повече ядра на същата цена. Или айде да ги кажем малко по-скъпичко. Така, следващото нещо, което гледат повечето хора е кеша. Гледат кеша и казват, той има 6 мегабайта кеш, той има 8 мегабайта кеш. Какъв е този кеш? Кой тук знае какво е Layer 1, Layer 2, Layer 3 кеш? Мя за кого го обяснявам? Добре, заоставяйте все пак. Идеята е, че инструкциите, които подавате на процесора, той може да ги изпълни супер бързо. Съответно, след това той трябва да попита RAM-та, за да вземе следващото нещо, което трябва да зареди в процесора и да го изпълни. Това нещо обаче са примерно 100 цикъла на процесора, през което време той чака да си дойде цялата тая информация. За да не се случва това чакане, да се намали това чакане, в процесорите имаме няколко нива на кеш, като Layer 1 най-бавната, Layer 2 малко по-бърза и Layer 3 ни е най-бързата памет, която имаме директно в процесора. Съответно, идеята е, че ние пулваме повече инструкции за към процесора в този кеш и след това тези инструкции ги изпълнява процесора и връща резултата. Тоест, колкото повече кеш имаме, толкова по-малко процесора ще стои idle и ще чака информацията да дойде. Така, следващото нещо е очевидно, тук имаме 6-8 мегабайта, аз ще разгледам основно десктоп процесорите, след малко ще обясня защо не разглеждам сървърите. Така, следващото нещо, което трябва да разглеждаме е PCI Express лейновете. Така, PCI Express лейновете са реално възможността на процесора да си говори с външни устройства. Колко такива лейнове има, определя с колко устройства може да си говори, най-много. Всеки един от тия лейнове мисля, че беше на 1,5 гигабита. Много тъпо, но слайдчето ми, което беше с скоростите, го затрих някъде. Има домазя днеска да го извадя наново. Затова малко наизуст го говоря. Извинявам се за това. Но в Wikipedia пише PCI Express лейновете на колко. Мисля, че беше 1,5 гигабита на един лейн. Така, 16 лейна означава, че може да сложим 16 девайса с по един лейн. Обаче ние повечето девайси, които слагаме, няма да бъдат по един лейн. Примерно видеокартите, които ще сложим, са на по 8. Що са по 8? Като вземете една видеокарта, реално на нея пише по 16. Че ви трябва по 16 да ви поддържа дъното. Обаче ми пише, че процесора трябва да ви поддържа по 16. Причината е, че когато вземете една видеокарта, няма значение дали ще бъде на AMD или на NVIDIA, те могат да се комбинират в SLI или друго, какво беше, Crossfire. Да. Така, съответно могат да се комбинират по две. И за да си говорят двете, част от синхронизацията минава през допълнителната платчица, която слагате между двете видеокарти, но основните данни минават през вторите 8 лейна. Съответно, тя е по 8, но реално ползва по 16, за да си говори с втората. Когато нямате втора, реално е по 8. Така, значи 8 лейна отиваха за видеото. В момента, в който сложим и някакъв много мощен storage контролер, в моя случай, както трябва да добавя още хард дискове, и този storage контролер вземе и този 8 лейна, и аз нямам повече лейни. Да тук беше с моят процесор, той толкова може да си говори с тия девайси. Всичко останало, което сложа, ще бъде един overhead и някакъв компромис между ресурсите на тази машина. Имайте го предвид, да? Никаква идея нямам кое е по-бързо от двете, поради просто причина, че никой не съм имал SLI или Crossfire.
Идея няма. Не, с видео съм се занимавал толкова, колкото отивам си купя видеокарта, слагам в машината и StarCraft-а върви. Да, играя StarCraft. Третата причина за да си правя десктоп машината беше Heroes of the Storm на този лаптоп спря да работи. Уния лоши хора от Blizzard. Не, то си работеше, бе, няма проблеми. Направиха един ден един апдейт и машината им почна да прегрява и да не работи. Не, спрях да играя на Heroes of the Storm, защото просто не можеше да се играе. Също StarCraft-а ми, като се наберем на много хора на стая мелето, същия проблем. Така че, да, да се върнем на процесорите, че много се отплескали така. 16 лейна не са много достатъчни, но реално за десктоп машина би трябвало да са достатъчни. Сега не очакваме от десктоп машина да движи 40 гигабита мрежа или да движи 12 гигабита RAID контролер. Тези неща рядко се случват на десктоп машина. И така го приемем. Съответно, компромисът е вече какво вие ще сложите. Следващото нещо, което аз се замислим, до тук не говорихме даже за сториджа, и все още както виждате сме на процесорите. Тия PCI лейнове ги използваме, по-нататък ще видите, за NVMe-та. Съответно, трябва да помислим, примерно, 4 PCI лейна да оставим за харддисковете. За новите ни харддискове. И последното нещо, което хората тотално неглектват, е мощността на този процесор. Имаме iPad-ици от 35, 65 и 91 вата, същото нещо и с i7. Познайте нали дали не хача 91 вата само на процесора. Вата. Така, следващото нещо, което също хората тотално неглектват, е максимум памет, която процесора може да алокира. Защо процесора? Защото едно време Memory Manager беше на дънната платка, съответно лимита RAM колко може да сложите на една машина беше колко дъното може да сложи. Сега лимита RAM е в процесора, защото Memory Manager е възможно най-близо вече до ядрата и лимита се определя от процесора. Изключително недоволен бях, когато видях, че лимита на i7-цата е 64 гигабайта RAM. Аз тъкно си мислех, сега как ще сложа 128-256 гигабайта RAM вкъщи. И бях секнат. Така, следващото нещо е Memory Channels. Memory Channels е бройката канали, по които едновременно може процесора да си говори с RAM-та. Което е много важно, защото когато имате повече от едно ядро в този процесор, не искате да чакате един канал, който в момента е запушен, за да достъпите данни. И така, тия неща за мен са основните неща. Вътре в спецификацията на процесора има много други допълнителни неща, като например екстеншени, които са специфични за този тип процесор. Екстеншените му дават възможност, като например да правите криптографски операции изключително бързо. Разбирате, те да бъдат атомарни операции, защото процесора ги прави в хардуера. Той знае, че като бутнете 4 бита, ще изкара 4 бита криптирани по някакъв начин. И така, нали, както сте, зависимост от криптографските алгоритми, които има имплементирани вътре в процесора, вие може да се възползвате от това нещо. Допълнително, в нашия случай i7 и i5 изненадващо за мене имат вътре в себе си видеокарти. Съответно, като имат видеокарти, може да офлоудвате някакви неща, като видеообработка на процесора, вместо и то на процесора на видеокартата, който е вътре в вашето CPU, вместо това да го правите с CPU. Разбирайте, може да се енкодвате съвсем спокойно с тия процесори, 1080p до 720p примерно, един стрим, може да го правите вътре в видеокарта на този процесор, което е много готино. Да, ще трябва да заделите RAM от общата RAM на машината за тази видеокарта, за да може да ги обработва, но ще имате видеокарта допълнителен процесор вътре, който може да го прави. Допълнително има още куп други неща вътре в тия процесори, които са екстеншени, за които вие не сте чували, тотално не ви интересува. Обаче, ако ги няма, последния DirectX няма ви работи, примерно. Ако ги няма, машината ви ще трябва да харчи двойно повече CPU, за да може просто да изпълни същата операция. И да имате предвид, че всички тия екстеншени са проприетари. Съответно, едно време, разбирайте, когато тъкмо излезе Pentium, всичките някакви такива екстеншени се шерваха между всички видове на CPU производители, бяха общо. Съответно, можеш да кажеш как го е имплементирал един, как го е имплементирал другия, да тестваш една и съща функционалност на единия и на другия. Сега имаме CPU специфик код за единия, CPU специфик код за другия и така нататък. Така, сега да дадем малко и на сървърните процесори. Очевидната разлика е повечето ядра. Много важно нещо, повечето ядра. Сървърните процесори, това има големия бенефит. Забележете, че при тях честотата на операциите, които могат да се изпълняват вътре в процесорите, е доста по-ниска. Гледаме 4-5 максимум на i7 и 3-5 максимум на i7. 1 GHz
един гейхед някъде се изгуби, изгуби по пътя. Не. Причината за това нещо е бърхта ядра. Ако дигнем толкова много чистотата на толкова много ядра на едно място, почва много да се претоварва процесора. Претоварва от гледна точка на температура и от гледна точка на power consumption. Power consumption може да го повреди. Температурата също може да го повреди. И за да не се случват някакви странности вътре в процесора, те понижават частотата. Не, че не може процесора да работи на толкова. Ако му сложите охлаждане, примерно с течен азот, аз съм сигурен, че това нещо ще може да изкара и на 5 ГГц без никакъв проблем. Но просто не се знае колко дълго. За мъничко нещо да се обърка в охлаждането и до там с тая машинка. Така. Другото важно нещо е ръмта. Тук е така, забележете, 64 гигабайта, първия е 5, не. Имаме и E3, просто не съм сложил всички процесори на Intel, това е горната граница на сървърните процесори, E5, 768 гигабайта RAM на една машина. Не, повечето от вас тук си казват, на мен не ми трябва толкова. Ние отдавна сме стигнали до извода, че 256 гигабайта RAM е стандарта за нашите машини и може би ни трябва малко повече, като например 512 гигабайта RAM. Имам няколко познати, на които им трябва поне 1 терабайт, за да могат да си рънват апликейшена. Не, RAM. Не, не говорим за хард диск, говорим за RAM. Не, някои хора не си купуват толкова големи хард диск. Забележете, тук говорим се за 3 терабайта RAM на едно процесор. И имайте предвид, че тия обикновено сървърните могат да се слагат по два процесора на едно дъно. Това е друга основна разлика между десктоп и сървърните процесори. Десктоп процесорите може да направите едно дъно, на което да сложите два процесора, поради простата причина, че процесорите нямат хардуера за синхронизация между тях. Докато сървърните процесори имат тая допълнителна архитектура, която се нарича NUMA вътре, Non-Uniform Memory Access, и съответно изведнъж това нещо може да се окаже, че вече става 6 терабайта. Не, малко е странно как точно става, но можете до 6 терабайта RAM да сложите в момента на една машина. Само дето е това процесор, че е тук е така на 3,5 ГГц с 3 терабайта RAM локация, мисля, че струваше $15,000. Не, процесор, чето само не, без дъното, без другите неща, да? Да, може, тия... S7V3 и V4 може да ги сложиш и по 4, да. Quad-core, пак NUMA архитектура. Quad-дана. Съответно, изведнъж и бройката на процесори, които имате на машината е 48. Так? Виждате как се увеличава това нещо, като го сложите по 4. И съответно на тази машина можете да фърляте доста неща. Казва се обаче, че повечето игри... Да се върнем на моя казус. Повечето игри реално не са писани достатъчно паралелно. Съответно, 2-3 кора им е капа. Тоест, като им сложите повече от 4 ядра, тотално се обезмисля цялото нещо. Да? Само ще кажа, сега с набирането на мощност на Vulkan и DirectX 12 би трябвало вече някакъв процесор с 8 ядра да беше по-добра работа. Някои от основните неща, които пречиха на игрите да са това написани, както трябва паралелно, сега ги няма с тези. Значи, това, което пречи на игрите да бъдат написани паралелно, са програмистите. Не са бъркали в хардуера, не са лъжи. Значи, казва се, хардуер имаме, мултикор хардуер имаме от години. Не? Тук говорим за едно 10 години имаме, когато имаме мултикор хардуер. Това, че не могат да се напишат програмистите добре софтуера, е факт. Не, ако отидете на C++ конференция и попитате много специфично за мултитредед с конкуренси, някои от по-разбиращите програмисти ще се обърнат, че стои на другата посока. Напълно ясно са хората с пеналтито на мултитредед програмирането и с мултипроцес програмирането. Трябва да имаме предвид и другото, че под Windows реално има само тредове, нямаш процеси. Става още по-странно. Реално наистина проблем с хардуера за паралелност няма. Има проблем с софтуера. И другия проблем там е архитектурата на този софтуер. Трябва да имате предвид, че има един момент, в който само за да разпръснеш задачата си, примерно на 100 места, може да отнеме много повече време, отколкото реално на същото това едно място да изпълниш задачата си. Това е един... Забравих кой го е измислил този закон. Някой го беше измислил. Има пейпер по тая работа, свързано с MapReduce. И може да видите, че реално имате един лимит, в който зависимост от това вашата задача колко е
паралелизуема, т.е. колко може да я направите паралелна, толкова по-добре можете да работите на повече ядра. Обаче имате някаква ситуация, в която трябва да съберете паралелната информация от всичките резултата и да дадете един отговор. Когато това нещо се случи, имате проблем. И това проблем е как да... че трябва да изчакате всички да ви върнат някаква информация. И точно това пречи на доста от игрите. Съответно, в момента игрите, едно от хубавите неща, които правите, изнасят много голяма част от логиката си в видеокартите, което е супер голям кеф. Не? Там дигаш много перформанса и не зависиш толкова много на процесора. Обаче, като не зависиш толкова много на процесора, за какво са ми толкова много ядра? Ако пак на едно ядро ще чуплим основната AI логика, примерно на играта, какво правим? Седим си на това ядро. Наистина малко са в момента игрите, не се бъдат само на двете ми ръце, обаче наистина не всички игри можете да ги парализирате хубаво. И като сложим към това и много от нещата, които в момента се пишат за браузъри, секунда, реално имате много голям проблем с сингъл процесора. GIMP не е мултитредът. Тоест, по-добре да си вземеш 4,5 GHz i7, колкото да дадеш $15,000 за онзи. Разликата ще бъде доста по-голяма в плюс на i7-цата. Да, ако говорим примерно за 3D Max, не знам как се казва вече, на Autodesk нещата, много от тях са направени с допълнителни енджини за паралелност. Съответно, вие си рисувате там нещо, това работи на едно ядро, обаче отзаде рендеринга автоматично се случва на друго ядро, което е много хубаво, но малко от тия софтуери са така. Аз реално не съм ги разглеждал, за да мога да кажа. Аз съм с iPad за Gaming Escape, нали Сега, плюса на по-сървърния процесор в single-thread application-ите е големия брой кеш. Защото когато трябва да изпълни някаква по-дълга операция на процесора, той ще плува информация от рамта. И всеки път, когато плува информация от рамта, реално чака. Ако имаме по-голям кеш, това чакане става по-малко. В случая тук AMD ще видите след малко по-добре правят нещата, според мен. Последното нещо, което трябва да забележим тук е сокета. Значи забележете, iPad i7 са на 1151, а след това имаме тук E5 и E5 2.3 е на 2011, обаче E5 2.4 е на 2011.3. И аз като тотален дървник, шефа на админите ни предложи за офиса, имал някакви процесори E5-ици, които не му трябват, апгрейднал човека, и викам, ще ви ги дам за офиса. Окей, аз виждам 2011.3. Викам, добре, проверявам нашата дъна, 2011. То сигурно е същото. Нищо общо. Тоест, има общо и основната идея на сокета, но реално процесора не пасва, защото той е хардуерно друг сокет. Така че много внимавайте, да един пише това тиренце, тия от Intel са много големи гадини в това отношение. Как мога да сложи тиренце 3? Да бяха сложили просто, че друг сокет. Това си е проблем. Така. Може ли да само как се мери честотата на процесора и защо варира от 240 до 450? Как се мери? Тя варира тук, защото това е най-евтиния процесор от iPad. Те са 4 или 5 различни процесора. Най-евтиния е на 2,9 GHz и примерно може да бъде буснат, оверклокнат до към примерно 3,5. А пък най-скъпия от iPad-иците може да бъде оверклокна до 4,20, а пък стандартната му примерно е 3,5. Тоест, честота си е постоянна. Тя си е постоянна, тя не варира. Повечето процесори имат просто диапазон, в който може да ги оверклокваш. Стандартната му честота примерно 3,5 GHz. И ти може да го оверклокнеш до 4,5 GHz, като производителя ти казва доколко може да го оверклокнеш сейф. Те ти казват, че ако имаш добро охлаждане, и това си го пише в документацията, ако имаш добро охлаждане, може да го оверклокнеш на толкова. Обаче има едно общество на оверклокъри, тук съм сигурен, че има някой друг на такъв човек, които отидат и скупуват най-мощното водно охлаждане. И това нещо, въпреки че там пише, че може 4,5 да му е максимум, отидат и го набучват на 5,5. И на 5,5 това нещо може да работи 10 минути, може да работи един ден. Последният договор, който на 7
Да, знам, но не, не искам да казвам такива цифри, някой не дай се Боже после да ме обвини, че съм му казал, че процесорът може да работи на 7 ГГц. Да, последния на 7.1 работеше 15 минути по тест, има го клипче в YouTube. Така че, да, работят, колко време е съвсем друг въпрос. Плюс това човека трябва да видите сетъпа, той беше с една кофа от течен азот отстрани. Парите от течен азот се виждаха на клипчето, беше много яко. Човека е изгорил 2 дена преди да го направи това нещо. Ако имате свободни ресурси финансови, просто за да може да докажете, че това нещо може да работи, например да стартира Windows и да умре. Не знам дали се заслужава, но някой може да се кефи за това нещо. Сега, за процесорите едно последно нещо. Купувайте си ги от eBay. Да, не си купувайте процесорите от България. Това е много тъпо нещо, което може да направите. Тук са супер overpriced. И другото нещо, което може да направите, може да вземете engineering samples. Това са процесори, които може да нямат абсолютно всички функционалности, които им трябват на, на един сървър. Обаче има основните неща, които трябват на вас за гейминг. Така че може да вземете процесор, който е с $200-300 по-ефтин, но е някой от по-мощните процесори. Без абсолютно никакъв проблем. Търсите engineering samples в eBay, поръчвате си ги, чакате някакво известно време, не очаквате утре да дойде, но все пак $200-300 спестяване за процесора. Заслужава се няколко дена там, една седмица да почакаме повече. Така, да? Как се оправя с имей митница? Значи, поръчвате си го с нормална поща, никой не ходите с FedEx, DHL, UPS, тия неща, забравете. Нормална поща най-добре, отивате си после на митницата долу в, до централна гара. Там ще ви опътят, отнема около 2 часа да се свършите работата. Сега, ако сте забравили да си принтнете PayPal или eBay разпечатката, може да отнеме 2 дни. Не? Но ако сте си погледнали какви документи ви трябват и сте отишли до там, за 2 часа сте си свършили работа максимум. Даже в момента може и за час срещу 15 лева услуга на български пощи. Ами то плаща ли? Ми то плаща ли? Зависи какво си купуваш. Така, наистина зависи какво си купуваш. Ами митото ще го сметнат от пощата там като отидеш, така че ще го кажат, не знаеш колко е. Някой, зависимо с каква доставка купуваш, по някой път ще включат митото в доставката. И освен това, трябва да имате предвид, че това няма да го кажа. После може да ме питате за нещо да го кажа. Трябва само да кажа, че ако съответният човек ми праща, може някои други услуги, които препращат през съответната страна? Да, през Англия. Има доста допълнителни такива услуги, които ви улесняват живота по принцип. Ама, не знам, аз лично си ги поръчвам и си ги взимам сам. На мен ми е по-сложно с другите фирми. Така. AMD, много бързо го прескочих така на сехте. Значи AMD, това са новите им процесори. Ryzen 5 ви е, така да кажем, ниския клас, i5. Ryzen 7 е i7. Те се борят с i5, те се борят с i7. Сокета им е ARM4 на всичките, което е гати кефа. За сметка на това обаче, Intel, когато излязоха Ryzen, отиде някакъв там директор от Intel и им се смява публично и каза, тия момчета за толкова години, така ли разбраха, че тия кръчета трябва да ги махнат от тия процесори. Връщам се обратно на табличката. AMD, първо трябва да забележите, че най-малкото брой ядра са 4. И за всяко ядро имат винаги минимум 2 треда, така. Съответно, в iPad частта даже имаме 12 ядра. Забележете също, че имаме 16 мегабайта кеш. Сега, защо имаме повече кеш? Защото имаме реално двойно повече процесор и реално съотношението кеш-процесор-кеш-ядро ще остава същото, така че не се бъркайте много. Обаче тук е така, нещата отиват доста по-зле за към Intel, тъй като имаме доста повече ядра. Т.е. много повече неща, които може да обработи. Също трябва да забележите, че Power Consumption за пръв път в моя живот виждам AMD да е хачи по-малко отколкото Intel. Едно време, наистина, когато излезе Athlon, за пръв път разбрахме какво е Котлон. Но сега наистина нещата не са такива. Малко е оскъдна информацията все още за тия процесори. Разбирате, първо за iPad, Ryzen 5, тотално не успях да намеря колко PCI Express Lane има. Но пък за Ryzen 7, това, че има 24 PCI Express Lane, много ми хареса.
Другото, което е, честотите не са чак толкова по-ниски от тези на Intel. И при 4 GHz с 16 треда и 24 PCI Express лейна, аз щях си купя този процесор. Ако не бях толкова тъп да прибързам да си купя Intel. И, за десктоп очевидно това ще ми свърши работа. Другото интересно нещо е, че аз докато си играя игри, не останете 4 ядра, може да им върви Voice Recognition-инга вкъщи, може да им върви рутера, може да им върви сториджа, може да върви Counter-Strike сървъра и другите неща, които се пускам вкъщи. Съответно, щях да имам ресурс. И това нещо ще да ми бъде по-ефтино в ежедневна употреба. С колко вата е това? 40 вата? Да, не, 91. Този е 91. Аз съм гледал тези, извинете. Е, значи, пак са малко по-мощнички от Intel тогава. Объркал съм се. Така, всичките са 64 гигабайта лимит, всичките са с 2 memory channel-а. Сега това тук не мога да го плувна, защото го взех от тази техника и се надявам на те да са написали добре статията си, не да не се излъга на хората, защото иначе аз ви лъжа. Но на сайта на AMD-то там нищо не може да разберете за тия процесори. Другото, което е да ги намерите, също си е някакво предизвикателство. Маркетинга на тия хора е много зле. Не мога да разбера изобщо как си продават продуктите, но аз ако бях там маркетинг директор, щях ги унищожа. Така, за сокетчето, там където ще слагаме процесора. Процесорчето изглеждат по този начин, една малка платчица. Не 1 метър както е на екрана, мъничка е. Така, 4 см обикновено някъде. Интелските отдавна вече нямат крака. Това, което виждате тук, са просто златни петънца, които са директно връзката към транзисторите навътре. Сега, злато е. Не се лъжете, злато е. Обаче е толкова малко, че няма смисъл да се занимавате. Но е скъпо да вземете процесът, че да развивате злато. Не са такива. Така, обикновено последните сокети, които са на Intel, изглеждат по този начин. Това са едни пружинки, които са gold plated, т.е. пак те са позлатени, те са златни, позлатени са, и когато натиснете процесора върху тях, реално се случва контакт. Тези са малко по-продълговати самите резки на процесора, защото тези пружинки клякат надолу. И вие като сложите процесора, след това го натискате с затварящото капаче на сокета и този натиск прави контакта между процесора и вашия сокет. Сега, важното нещо е да гледате на тия сокети, ръбчетата е тук е така. Всички процесори могат да се слагат само по един начин вече. Вече. Едно време не беше така. Трябваше да бъдеш малко внимателен, защото като го завъртиш по 90 градуса и до там беше с този процесор. Но и той влиза. Така, от доста време сетиха са тия хора, че е крайно време да направят процесор, който може да влезе по един единствен начин. Обаче, с Lexo, тук не говорим за много зло, с Lexo този процес може да го вкарате всякак. Така че, бъдете нежни към хардвера. Компютъра много внимателно трябва. Другото интересно нещо, което повечето хора изобщо не осъзнават, взимате един процесор и повечето хора знаят, че този процесор ще го фаем отстрани за ръбчета. Но има други хора, които биха го фаем директно с пръстите от тази страна. Искам да ви кажа, че човешката мазнина няма да убие процесора, обаче след едно известно време тя ще се изпече, ей тук е така, и ще почнете да правите кофти контакт, който ще стигне, ще доведе до някакви грешки в изчисленията на този процесор, които вие не сте очаквали. Почистването от човешката мазнина, след като вече е изпечена, е доста неприятна задача. И в някой случай, когато го правите, можете реално да повредите златното покритие на процесора и до там с този хубав процесор. Така че, не пипайте тия неща с пръсти. Изобщо. Завъртате го, държите го по контура, тук може да пипате и тук отгоре по това нещо. Няма проблем. Сега, тази малинка е тук отгоре, не е процесора. Значи процесора е едно малко квадратче, по-малко от сантиметър, което е тук по средата на тази платчица. Ето където са транзисторчета е тук отдолу. Там се намира процесора. Цялата тази платка е направена, за да може да изведе многото изводи, на всичките тия изводи от това процесорче до дъната ви платка. Затова е направена. А пък е тая метална шапка в маринките отгоре е направена, за да може да разпределя по-равно топлината отделена от вашия процесор. Така, продължаваме нататък. AMD, ARM4 сокетът изглежда по този начин.
Сега забележете, че това е доста по-квадратно от това на Intel. И вероятността тук да завъртите процесора наобратно, е тук няма да бъде на 90 градуса, но ще го завъртите наобратно. Не нагоре, а надолу. Това е проблем. Съответно, тук не знам дали забелязвате как може да детекнете кое е нагоре, кое е надолу. Какво? Това липсващ пин е вашата част реално. Тук е, реално той няма да може да влезе. Обаче, тъй като процесорът изглежда по този начин, имайте преди, че тия пинчета са доста тънички, а го натиснете съвсем лекичко и до там. Така, сега, ако щупите някои от тия пинове, аз съм виждал златари да ги оправят, обаче не се заслужава. Вероятността да изгодите процесора е много голяма. Пишете го бега. Така, второто важно нещо е, този процесор си го държите, когато не ви е в дъното, той си има кутийка и си го държите в кутийката, защото тези пинове тук могат да се наклонят. Ако ги изкривите лекичко, вземете едно нощче, макетно нощче, пъхнете го между пиновете и ги изкривете обратно, по-равно, на група, не едно по едно, а на група, 5-6 такива. Оправил съм много пъти такива леко изкривени, не? Вече тотално закривен на 90 градуса, може да се оправи веднъж, втория път се чупи. Не се шегувам, така. Така, пак да погледнете малко повече, да видите пинчета, да ги видите как са като четка и тук и така. Това са ви пиновете на AMD процесорите. Те затова от Intel още им се сменят, защото това нещо е технология на 20 години. Сега следващото нещо е, процесорите имат нужда от охлаждане, обаче някои хора просто не го разбират това нещо и прекаляват. Не. Значи, когато си вземете процесор, ако ви е хубав процесора, производителя ще ви го е пратил с една и така спринцовчица, която в нея има термална паста. Тази термална паста помага, за да може да се направи по-добър контакт между желязото на радиатора ви и желязото ламаринката на процесора. Причината е, че тези две повърхности те не са били шлифовани една спрямо друга, съответно колкото и да са гладки, те реално не са идеално гладки и не могат да паснат една към друга. Пастата се използва, за да може да попълни всички дупчици, които може да има. Тя дупчици са 1 см дупка, не са 1 мм дупка. Тези са много малки дупчици, които се случват. И вие, когато слагате радиатора отгоре, го притискате хубаво този радиатор. Съответно, тази паста се размазва. И като намазате, това е така, тази паста цялата излиза около сокета и този сокет става на гъс. Буквално. Едно от хубавите неща на тази паста е, че повечето такива пасти, не всички, но повечето такива пасти поне не са енергопроводими. Съответно, дори тази паста спадне отдолу на сокета, няма да прецака работата ви. Обаче хубавите са енергопроводими. Така че ако поради каквато и да е причина попадне паста на сокета вътре, вие сте прецакани, защото този сокет вече не работи. Почистването на тази паста е в гъза. Така, правилният начин за поставяне на паста, по принцип може да оставите само в едно кръгче по средата, ама не намерих такава снимчица. Едно малко кръгче, виждате и тук, това е просто тук едно кремвис, че сме направили отгоре. По-малко може да направите, тук даже човека се е раздал доста. В момента, в който сложите вашия радиатор, това, което може да направите е, слагате радиатора и го разместите наляво-надясно в случая, наляво-надясно спрямо това нещо, за да може да се размаже хубаво. След това го донатискате и оставате останалата част. Вие не натискате. Натискате колкото да се размаже да го наречем течност, но не е течност, не е пастата да се размаже по процесора. Толкова, не отгоре с кръка с ръката, не вите акултури, за да може да се сложите радиатора. След това имате болчета за тази работа, с тях натягате радиатора. Не на ръка. Така, следващото нещо е форм фактора на вашето дъно. Много е готино да си изберем дъното в началото, обаче трябва да изберем и в какво ти искаме да го сложим. Примерно, в моя офис и доста от моите познати вече е много така нашумяло да си вземеш машина, която да няма вентилатори, която да бъде много тиха и да не я ползваш за някакви мощни неща, примерно само за медиа сървър вкъщи, за нас, за такива неща. В една такава ситуация не ви трябва това огромно дъно, защото това наистина е голямо дъно. Може да си вземете микро ATX или мини ATX. Сега, ATX е стандарт за големина на дъното. Очевидно. И разликата е, тези неща, примерно първите три могат да имат едно и също като процесори, като RAM, като слотове, просто различни бройки. Проблема е, че последните две е тук е така,
процесорите им ще бъдат запоени на тях като на лаптопите. И другото важно нещо е последните две, можете да слагате само най-малките, най-евтините процесори на производителите. На Intel Atom, на Nvidia, какво беше Tegra, на AMD не им знам какво е там за тия малките дъна. Така, защо размера е важен? Защото като слагате контролери, не, тук може да имате два слота, можете да имате по-голямо дъно и то да има пак само два слота. Каква е разликата? Разликата е, че двата слота на това дъно са много близо един до друг и ако имате една по-дебела карта, видеокарта, която искате да я изпържите хубаво, ще сложите едно ново охлаждане, което ще заеме целият втори слот и втория слот не може да го ползвате. Ако решите да сложите видеокарта на втория слот, а пък отгоре да сложите по-малка карта, може и да ви стане, ако ви е окей на сетъпа за вас, така да работят нещата. Така, сега. Е, тук е така съм отбелязал някакви неща, знам, че не се вижда много добре, но ATX стандарта дефинира и тия дупки. Което е много хубаво, защото аз като почвам се занимавам с компютри, разбирайте, първите 8 бити компютри в България, нямаше стандарт за тия неща и после като си взех първата по-мощна машина, един 286, реално като си купиш дъното, на кутията имаше сигурно 30 дупки, и ти трябваше да си намериш дали тия дупки ще паснат на твоето дъно и се надяваш, че всичко ще бъде наред. В най-лошия случай, това, което сме правили с приятели, е да дупчим допълнително дупки и да навиваме резби за болчета. За да не се случва това нещо, вече имаме стандарти. Ама това, докато не дойде Pentium някъде тая там 2000-та година, беше малко лудница. Така, съответно, тези дупки, тук има още една дупка, където съм забравял да сложа кръчи, защото там копирах и накрая съм преместил. Тук има още една дупка. Тези дупки тук съвпадат с тези дупки от тази страна. Когато взимате обаче ATX, микро ATX дъната, трябва да имате предвид, че тук от дясната им страна няма болчета отдолу, които да подпират дъното. А много интересно, ако забелязвате, тук и така се намират слотовете за рамта, която ще видите по-нататък, трябва да натиснем. Съответно, като натиснем, някой ако се даде малко повече зор, така, сега се връщам от фитнеса. След фитнес не слагате рам, не, може така да кажем. Изобщо с хардуера на компютъра не се смахте. Така, ако натиснете малко повече, може да вземе да прекъснете някоя писта на дъното. Също тук е много неприятно. Power кабелите са единственото нещо в компютъра, които може би ще трябва да натиснете. Там може би ще трябва малко сила или колата е наляво надясно. Обаче това е във въздуха. Сега, тук някои хора може да бъдат много така темптед, бягаме думата, изкушени да сложат отдолу едно болче да подпира. Значи, искам да ви кажа, че всичките тия купунги имат стърчащи на другата страна краища. Ако сложите едно болче и вземете, че дадете на късо положението, ще бъде много зле. Така че, ако решите да правите подобно нещо, вземете си, има специално за кутиите, пластмасови болчета, които са кръгла тапчика от едната страна и само винт от другата страна. За да може да си навиете тук подпиралка за дъното, за да може като натискате да не щупите дъното и да не прецакате някоя писта. Другия вариант, сега не всеки ще ходи до хардуерен магазин да си търси такива неща, пък и не навсякъде ги има. Другия вариант е просто когато слагате нещо тук, да си подхващате с пръсти първо отдолу дъното и след това с палец да натискате съответния кабел или плак. Защото иначе вероятността да си прецакате дъното е голяма. Виждал съм достатъчно такива щупени дъна. Така, да, за тази част си говорим тук. Това е тук е мястото, където си бодвате захранването на това дъно. Абсолютно същия купунг го имаме тук е така, това нещо. Същият купунг го имаме ето е тук и на другата вече толкова е малка, че няма място за този купунг. И е там съвсем друго захранването. Окей? Okay? Така, продължаваме нататък с... тук това нещо са IDE портовете на това дъно. IDE портове имаме и тук е така, на това дъно. Следващите са SATA слотовете на това дъно. SATA слотовете на това... Това май няма SATA. Има 90 градуса обърнете на... Тези тук ли да са? Ами не, това е 90 градуса IDE. Виждаш ли тук на дупчицата? Да. Това е 90 градуса IDE. Тоест не е SATA. Не, това тук са USB-тата, след малко ще ги видите на картинка. Така че това няма SATA, прекалено става. Така.
Нормално дъно, което може да си купите в момента на гигабайт. Едно нормално дъно. Идва по този начин, това тук му е CPU сокета. Това нещо, за да се отвори, не са дърпа е тази ръчка. Значи натискате надолу, дърпате настрани и отваряте нагоре. Да не се опитате да го изкърпите това нещо. Как казах, нищо с мъка тук. Тук има едно пластмасово капаче. Това капаче предпазва от прах вашия сокет на вашето дъно. Запазете си го, защото ако ще си продавате дъното след някакво време, ще бъде хубаво, когато го извадите и сложите отново това капаче, за да не прецакате следващия собственик на това дъно. Капачето не се държи на болчета, просто го попвате го от желязото. Интелските сокети, трябва да имате преди, това тук е болче. Не се развива. Значи като дъпнете лошчето нагоре, реално това желязо ще се дърпа леко назад и тогава ще може да го отворите. Когато затваряте обратно и вече сложили сте процесора, затваряте обратно на това желязце, първо го набутвате под болчето, след това дърпате лошчето. На вас ви е смешно сега, обаче тези неща съм ги обяснявал, даже скоро на познати, така че аз затова реших да правя тази лекция, защото това се случва. И плюс това, като не затворите добре това капаче, независимо, че сте затворили много добре ръчката от другата страна, която е възможно да затворите, не е проблем, реално радиатора ви няма да прави изобщо контакт с процесора, защото това надига около половин до 1 мм радиатора от процесора. Съответно, като си запалите компютъра, имате 10-15 минути, докато го натоварите лекичко да изгори процесора. Така, затова ви казвам тия неща, защото са изключително прости, те са логични неща. Обаче, като го кажеш на някой, че това е логично, и той ти са хили и му гледаш как се е сложил на металното нещо, и му кажеш, ай сега ходи за нов процесор. Така, следващите неща в това дъно. Това трябва да забележите, че дъното няма кой знае колко много портове, реално има 6 PCI Express. Имаме един малък PCI Express по 4, имаме един PCI Express по 16, втори и трети по 16. Те са по 16, защото са толкова дълги, реално може да сложим платка, която да има 16 PCI Express лейна. Това обаче не означава, че всичките тия са вързани. Това означава, че просто толкова дълга платка може да сложим. Важното тук, което трябва да отбележа е... Добре, ще се върна на тези неща. Първо трябва рамта. Тук имаме 4 слота за рам. Забележете колко близо е тази рам до процесора. Даже тук се виждат пистите между рамта и процесора. Така, следващото нещо, малките PCI Express слотове, те са по 4, те са късички слотове. Тоест може да сложите малки контролери там. Примерно може да сложите допълнителна саунд карта, допълнителна LAN карта на 1 гигабит, допълнителен storage контролер, който да ви бъде на 3 гигабита. Мисля, че 6 гигабита не може да го сложите на 4. Не, можете и на 4 да го сложите, да. Съответно и някакъв RAID контролер може да се сложите тук. Следващото нещо са ви големите PCI Express слотове. При тях, това не, пак казвам това, че са дълги, не означава, че всичките са вързани, всичките лейнове. На конфигурацията на дъното ви, т.е. на спецификацията на дъното ви, пише колко от тях са вързани и колко от тях не са. Съответно, някои от дъната позволяват автоматично да се конфигурира, всичките са им вързани и автоматично да се конфигурира каква част от тия портове са вързани към процесора ви директно по колко. Сега, ето ви до тук ратах и захранването, което имате. И забележете, и тук съм отбелязвал едно допълнително захранване. По-мощните процесори имат нужда от второ захранване. Реално аз даже не мисля, че в момента има процесор. Не, може би тия 35-ватовите процесори няма да имат нужда. Обаче 65-вата, 90-вата трябва да имате допълнително захранване за процесора. Това са едни 6-8 пина, които са допълнително захранване, което отива директно до процесора. Окей? Така, това са основните неща на това дъно. Тук са му SATA портовете. Ще ги видим след малко. Секунда. Тези неща е тук, са нещата, които трябва да навържете допълнително, за което накрая пак ще си поговорим. А това е тук, са, където се вързват бутончетата за компютъра. Реално Power, Reset, PC Speaker ви е там, даже тук е така, това червеното ви е PC Speaker. Това, защото е почти като моето дъл, мога ви кажа кое къде е. PC Speaker, LED-овете за това, че ви е включен компютъра, LED-а за това, че ви работи в момента хард диска, се намирате и тук е така. Някой да наймат LED-ове и за мрежата. Ако имате wireless на дъното, примерно това се вижда, че има wireless. Това са малки. Тук отгоре тя му е за антената. Ако има wireless, тук може да имате и LED-ове за wireless. Така, фокусираме сега върху етия. Проблема, когато си купувате дъно, е, че много лъжат тия wireless. Много лъжат. Много неприятна работа. Значи казват ви, че имате 8 SATA. И вие си казвате, 8 хард диска и сега ще си ги сложа, всичко 6. Така,
А да, ама не са 8. Защото е тук е така има 4, то не се вижда много, ама колкото виждате, тук има една сата, втора сата, трета сата, четвърта сата. Тук има две отделни неща. Тия двете може да ги ползвате или като два сата експрес порта, т.е. само два хардиска да вържете, или да вържете 4 сати обикновено. И след това имате още две обикновени сати и тук е още един екстеншън за сата експрес. Сега, съответно, или слагате 3 сата експрес хардиска, или слагате 6 нормални сата хардиска. И след това две от сатите, които ви липсват, познайте къде са. Ето къде е така, в U2 порта. Дъното по спецификация има точно тези слотове, които ви трябва. Сега, на компютър тази снимка се вижда малко по-добре, защото реално това е по-светло. Ама просто намерете си, когато гледате дъно, намерете си снимка отстрани. Изобщо не ги гледате какво пише по спецификация, вижте физически колко порта има. Да не ви лъжат за глупости. Така, ще върна още веднъж на задното. Що ми се избрава такова дъно? Иска да ви покажа N2 порта. Обикновено на тези дъна, ако имате N2 слот, той се намира и тук е така, или е тук е така, между тия двата големите дълги. Между дългите ви PCI експреси. И... Какво? От процесора до дъното. Да, всъщност е точно това. Да. И под втората 16 също има такъв. Не. Това не е двойка. Имаш дупките за винчетата на хард диск са наляло. Да, прав си за различните размери, имам го после, ще ви покажа. Прав си, N2X. Само, че мяза на чип. Да. Еми, кофти снимка съм избрал, затова не се вижда. Така, продължаваме нататък. Искате да направим малко почивка, предполагам, вече ми е писнал. Мога да направим 10 минути почивка. Да. Иво? Айде да направим 10 минути почивка.